Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Аз съм Йоана и това до мен е Йоана. Днес ще снимаме грим видео за Хелоуин. Аз да си призная честно, винаги съм си правила костюми, когато съм ходила на Хелоуин, но никога не съм си правила грим. И този път ще правим точно това. Не знам ти правила ли си грим за Хелоуин. Да, правила съм. Да, веднъж съм правила и долу-горе ми се получи даже. Затова мисля да се придържам към техниките, които знам, а те са една или две. Но ще дам всичко от себе си. Аз не знам нито една, така че ще видим какво ще се получи. Ще видим какво ще, да, ще стане, защото аз съм го правила веднъж, защото миналата година на Хелоуин, така че... Аз, понеже сме на гости в нейното студио офис, да, 2-1, но пък сме на гости в моя канал. Да. Така че здравейте на всички последователи на Йоана, тя е много готина и на живо, много позитивна, много усмихната. И е удоволствие. Благодаря, същото казвам аз за Йоана. Трябва да се абонирате за нейния канал. Със сигурност аз ще го кажа пак и в края на видеото, но и сега да го кажа, защото тя има много яки видеа. И трябва задължително, ако случайно не сте, трябва да се абонирате за нейния. Трябва да се абонирате за Лелата на YouTube. Можете ли да кажете Лелата? Аз съм не съм сигурна, ама мисля, че съм най-стара. Не. И да започваме. Като програмиране сме две Йоани. Да, да. Добре. Откъде се почва? Не знам. Почвам с праймер на Fenty Beauty. И просто ще подготвя кожата. Това е хидратиращ и тониращ крем за озрения вид, което е за мен и Fenty Ten на новата серия на Golden Rose Nude Look. Като праймер за клепачите ще използвам праймера на Radiant и просто с пръст. За да дам малко повече светлина върху това, което аз ще правя, ще направя бюти грим и някакви рани по една част от лицето ми, което е интересно как ще стане. Аз ще използвам този BB, само че не е BB крим, ами е Beauty Balm на Dr. Yard. И на мен лично това ми е любимия продукт, да, за лице, защото има и фактор 45. Изравнява тена. Ще го видя това. Откъде си го взе? От Sephora. Но много ми харесва. По-леко е от Fenty Ten. Оле, много яко. Е така... Инфлуенсваш ме. В моето канал видеята ми за грим са абсолютно най-неуспешните и получавам критика. Даже някъде бях прочела, видяхте ли Йоана днеска как се намаза. И най-лошото е, че хората са прави. Беги мама ли го пише това? Да. Специални поздрави за Беги мама. И то знаеш ли защо? Аз дори никога не бях поглеждала този сайт. И когато пихме кафе, он е ти ми казах. И викам я да погледна какво пишат. Голяма грешка. Аз съм голяма фенка, там ще да постоянно. Видях ли днес как се намаза? Някога са много брутални. Той има някакви, дето в някакъв момент почваш да ги научаваш кой как пише, да, да. Има на някой, дето много ми харесва как пишат, как разсъждават и така нататък. И дори когато не съм съгласна с тях, им разбирам гледната точка, нали? Обаче има някакви, дето са доста груби. Еми да, всъщност градивната критика много помага. Да, аз за това ги чета. Много ни помага, но хейта по никакъв начин ти помага. Да. Като почнат да обиждат някои от тях са просто... Иначе има няколко момичета, които много си ги... Даже има някои коментари, дето направо ги прескачам, като видя, че някой е писал, обаче като видя примерно някои от тези, дето си ги харесвам, си ги чета и нали, аз не седя там да чета, за да чета както е всички ни. По-скоро да си вземам бележки, защото... Едно приятно място за неделя след обед с топъл чай. Започвам очите и ще използвам палитрата на... Която е марка? Urban Decay. Urban Decay. Born to Run. О, защо правя еднакъв грим на тези? Добре, че се взети и привеждам. Добре. Май не казай каква палитра ползваш. Задам пълна бюти гурта.
Гуру до гуру. Гуру до гуру. Най-лошите мейкъп видя и другото гуру и то е. Най-лошите. Значи аз използвам на The Balm Nude Dude Volume 2. Не обичам вижда, че тъм английски. Аз говоря свободно английски, но с много руски акцент. Аз като говоря на английски, говоря на английски, но когато говоря на български трябва да прочета нещо на английски, се чувствам нелепо. И се чудя два часа как да се го извъртя, да го прочета по-по-български или по-по-английски. Защото пък като слушам хората, когато казват някакво наименование и го казват с най-вживения си английски акцент, ми звучи нелепо. Да. А ти листваш ли винаги отдолу всички продукти, които пробваш? Не. Нямам нещо. Много професионално. Много си професионално. Аз също не. Така ли? Да. Идеално. Не знам, много работа е. Трябва да се върна се да гледам някой от мейкъп. Аз не обичам да пиша описания. Въпреки, че пиша обаче с големи усилия. Сега за ремонта на залата, дето правих, направо ми се разказа играта, докато пиша всичко. Ама... От беги мама знам, че трябва да съм максимално полезна и чувствателна. Ма вижте колко съм изпълнителна, беги, направо. Да. И сега спробвах да наваксвам, не ми се получи, ама ще гледам до края на деня, че ми баща. Защото аз си им отговарям. А, така ли? И, да. И една матка се беше включила и беше написала тая Йоана, пробвах да я гледам, обаче. Погледнах я тази Йоана, но я знаех, обаче нещо ми се, не ми се понрави с тая визия. Като от антуража на Хю Хефнер. Това за теб? Това просто ме обида за мен. За мен, защото коментираха мен. Защото си по-розово. Да. И ми стана някакво много смисъл. Не, нищо лично към момичето, няма нищо още да си помисли някакви такива неща. За мен въпросът е, че за първи път чувам такова определение и сравнение и въобще всичко като асоциация с мене. И ми стана много смешно тогава. И цяло ми е интересно как, по какъв начин различните хора ме виждат. Ами да, то си е интересно, особено да. Когато са хора, които изобщо не те познават като да, цяло. Да. И имат някакво супер крайно заключение, че ти си едва ли такава. Да, и те да. Са сигурни. Да, че така изглеждаш именно. Забравила съм си коректор, това е най-големият. Имам коректор. Tarte Shape Tape. Ео, трябва ще го пробвам. Много е хубав, наистина е хубав. Супер много ме напече. За сега няма нищо хелоинско в двата ни гримони. Да. Добре се движим. Първите 15 минути от видеото минаха. Все още нищо хелоинско не се е случило. Нищо поне обсъдихме беге мама. Да. Ами те как обсъждат нас? И ние да си ги обсъдим. Представяш ли се седнем да почнем да хейфаме някакви хора? Тая видя ли колко е грозна? Те са много гадни коментари. Те е на... Като на физическа основа, като смисъл да коментират самото видео, примерно какво не им е харесало, какво такова, е окей. Обаче като почнах да обиждате да обижда, много... Да, когато е обида, едно момиче ми беше писало на лично съобщение, значи тя ми изгледала видеата или видео някакво. И ми беше писала лично съобщение в Instagram, значи тя ме е намерила в Instagram. Мое доброто желание да се свържа с мен, да изкаже мнението си. И ми беше написала съобщение, голям си крокодил, много си грозна, плашиш хората в YouTube с грозното си лице и големия си нос. Изтри си канала, защото ще те репортна, да ти го спрат, да не те гледаме. Майко, какво е това дете? Без майтап и става въпрос за дете на 13-14 години. Ти представи си куркото колко е обичено от живота си. Точно и на мен не съм станало мъчно, защото какъв живот трябва да бъдеш да си толкова изпълнен с омраза и то към хора, които не познаваш и да обиждаш на много тъжно. Винаги трия хейт коментари, винаги. Така ли? Да, винаги ги строя, защото просто YouTube за мен е happy place. Аз не искам да. Омраза и ако е градивна критика и е критика, примерно хората си казвали не си обработваш добре видеята, което е вярно или някакви такива неща, ги оставям, но когато е пълен хейт и когато е обиди. Да, обидите и аз ги трия. Такива обиди, които са преки епитети, сравнения и всяки такива неща, без значение дори да не е към мен, просто ако е в моя видео го трия. Обаче такива по-грубички, които нямат конкретна обида, ми просто са някакви злобни. Да. Си ги оставям и отговарям. Аз имам бяло. Защо не се хвати да си имам бели синки?
хем си го мислех, това като не го правя вкъщи, винаги забравям. О, да, неща. Ами то всъщност и мен гриловете ми са, и моите гривове са вкъщи. И аз също дойдох с чантата с нещата, защото много рядко снимам видеа с грим. Спуснахме малко, понеже имахме технически проблем и затова сега сме малко прескочили. Да, ама в общи ли нищо, кой знае какво не се случи. Да, при теб... Да, аз нямам сенки, бели, забравила съм да взема и си ги направих с ето този молив на есен за очи. Направих си бялото, всичко останало съм го правила с палитрата на The Balm, нищо друго не съм използвала. И вежите си ги направих с Cabral от Benefit, аз само с това си правя вежите. Не са като нейните, обаче аз нейните не ги харесвам. Да, до тук сме в май. Да, при мен нищо особено, в смисъл... просто ползвала съм единствено на Urban Decay Bordeaux Touran палитрата и не е почнала при мен интересната част с хелуинските. Да, при мен е започна малко. Сега ще слагам мощна линия, използвам мощната линия на Formar Pretty Ultimate Deep Liner. Това ми е любима точна линия. Аз използвах очна линия, която е ето такъв, на мен пък тази ме е любимата. Тя се смоли и очна линия. И е, марката се казва BE и се пише английско B и E и не знам как се произнася точно, но не съм се взема от България. Ако може да пробвам твоето, защото ще търся после някаква друга. Ползва е много хубава. Sometimes I wish we never met. Would have saved me so much stress. А, не се разболяваше за линия. Тук е малко. Имам чувство, че мога да полетя с тия мигли. Не изглеждат сигурно толкова фрапантни. На видео никога не изглеждат. Да, но на живо са много дълги. Изключително дълги. Между другото, пробвали ли си на Golden Rose от тази спирала? Не, аз скоро бях с Мигли. Много е хубава. А, да, тук си с Мигли. Сега ползвам тази новата на Golden Rose. Коя? Мюд лук. И тя е много хубава, но аз като цяло не съм много хубава на спиралите. Това е най-омразното ми нещо, пък всъщност прави най-голямата разлика. Да, наистина. За да скрия известни щети, удебелих тази линия, не е като тази тук. Тази ще направя по-тънка и да изглежда малко по-различно. Е, защото точната ми линия е пресъхнала и като я удебелявам и тя става дзък-дзък-дзък и аз удебелявам. Това е истината. Сега, аз ще си сложа върху този Beauty Balm малко Fondy Ten, който имам една мостра на Fondant Beauty Blender и ме ползвах едно, те всъщност сега ще ви покажа и страшно ми хареса Fondant, но беше вечерта и не знаеш, вечер не можеш да прецениш. Да. Дори цвета не можеш да прецениш, сега ще ми е интересно да го пробвам. Има покривност, не е като Fondant, но изравнява тена. Аз съм така със сей това на Golden Rose. Много, много яко откритие. Трябва да го пробвам. Много е готино. Между другото, е, това също е хубаво на Kiko. Green, Green Me. Това също е много хубаво. Пак е BB крем. Добре, направих дясната доста по-различна, за да има още по-голяма разлика, защото аз не знам дали успявам да я постигна. Сега, май трябва да направя чертата сега, за да може да гримирам двете страни различно. Нямам представа как си прави това. Обаче този фондите май много ще ми хареса. Beauty Blender. Да, ама много хубаво изглежда на лицето. Да, добре. Но, да, много хубаво изглежда. Между другото, това вижте. Мигли изглежда зле. Добре. Свиква се. Не изглежда зле. Но поне на тебе много ти ходи. Ще използвам коректора на Tarte Shape Tape.
и аз слагам много малко коректор. Мале, колко ми е тъмен коректор, ми е по-тъмен от моето дело. О, ти си светличка, да. Да. Ще извикам и Барт да му се покажа. Горкия, се изплаши. Базата е готова. Малко пудра. Използвам пудра на ето тази марка. Мейкъп дизайнер е американска марка. Аз използвам коректора на Тарт. На Дашката, защото аз му е някъде... Мисля, че е паднал в колата вчера. Съм гримирах в колата. И гримовете не съм ги сваляла там, там може би е паднал в колата. Но нали е Хелуин грим? Няма проблем. Може да позволим различен цвят. Много благодаря. Моля, моля. Изпълни своята заветна цел. Ще използвам руш на Max Factor, номера е 25 и името не мога да го кажа. Аз ще използвам тая перлена пудра отново от новата серия на Golden Rose New Look. Golden Rose направо. Да, да, аз съм супер фен на Golden Rose. Много ги харесвам. Особено пробвали с тия червила матовите. Да, да, много са яки. Даже в страницата имам едно от новата серия. Особено много ми харесват тези матови червила и ето тази. Пробвала съм и златната. Златната не ми допада чак толкова много. Лилавата е много хубава и тези матови червила са страхотни. Мале, това черното как ще се разтече? Между другото коректора сега не държа толкова зле. Виж, не гледа толкова зле. Той се адаптирал, да. Да. Сега аз за сърнестата част на сърничката ще използвам малко по-тъмен фондютен, защото тя е по-тъмна. И ще използвам този на Avon Power Stay 24 часа. Аз съм го пробвала на него, тествах го и той е доста тъмен вече за мен. Преди ставаше, но вече ми е тъмен. Аз съм вече на хайлайтър и ще използвам този на Бека. Много ми харесват хайлайтерите на Бека, особено течния. Аз съм мейкъп туториал. Аз не мога да покажа за вас. Глупости, но просто защото са всички неща пред мен. Този течния го използвам за ежедневен грим, когато ползвам само Beauty Balm. Слагам малко той и има много хубав блясък, мокър ефект. Ползвам олив за устни на Aura, номер 33. Аз използвам бронзер на Too Faced Milk Chocolate. Milk Chocolate. Млечен шоколад. Milk Chocolate. За светлата част, понеже е по-светъл. Може ли да използвам това бронзиращ, това за тъмната ми част, защото да, нямам толкова. Благодаря. И ще използвам на Дашката бронзиращия руш, нали така? Стана бронзиращ, не е по принцип бронзиращ. Ружа на Max Factor. Ще ползвам червило на Catrice, номера е 010. Това е супер за по-тъмната част. I need direction, tell me where to move. Аз приключих с стандартната част и сега започвам с хелуинската. Сега ще използвам един руш на Essence от серията Blue Jeans Drandrun. Тя вече много стара, но аз го ползвам още. Ето този тъмния руш свърши отдавна, бронзът свърши отдавна. Сега започвам аз с частта за хелуин. Имам една техника с туалетна хартия. Ще трябва да си я намокря първо хартията. Май или не трябваше. А май не. Добре. Ще използвам лепил за вежди. Само трябва да реша къде ще го правя. Ето тази страна, примерно. Ще използвам лепил за мигли. Между другото, лепилото, което използвам е House of Lashes. И започвам да развалям това, което до сега правих. Аз
Аз използвам хайлайтера от палетата на The Balm Voyage, която е. Той е всъщност си онзи мой любим хайлайтер, който е кръглия с Мерилин Монро, добре как се казва. Той е абсолютно същия. Да сложа ето тук. Маската има много силен контур на носа и аз сега ще направя същото, за да го изостря. Аз сега ще използвам очната си линия и ще сложа черно върху туалетната хартия, която сложих върху. Ползвам червило на Huda Beauty в червен цвят и просто ще го нанеса върху черното. Аз за наслето ще ползвам ето този цвят Hey Girl Hey от палетрата на The Balm, която е Love The Tea. О, да, същото. Едно нещо да ми е същото като на маска. А между другото, ако не искате да си хабите гримовете, това може да се направи с боя. Продават ги на много места. Боя за лице. Защото да, няма нужда да си хабите гримовете за такова нещо. Сега рисувам наследно. Трябва да направя белите точки на сърничката по бузата с белия молив отново. Sometimes I wish we never met. Would have saved me so much stress, yeah. Oh yeah. И просто слагам сега отгоре малко черна сянка, за да създам ефекта на рана, да изглежда реално визуално по-дълбоко. Не знам точно какво се опитвам да създам, ама така направих на новата визуална. Добавя още малко туалетна хартия. И двете обаче, да. Просто звук не се издава. Добре, малко бара-бара-бара и вече като влязахме в филма. Да, аз още ми видите, не се съжвам, аз се боря с цялата съм в лепило, туалетна хартия. Ато това колко е светло. Какво е? Светло. Нямам друго червено. Много ми е измятала раната. From across the room, I feel your presence. All I wanna do is get next to you, and I always get
can't go to waste. Обаче ли двете на тема рани? Да, аз никога не съм си правила рана между другото. Слагам от спиралата на Golden Rose от серията ми от лук. Тая серия много я обичам. Между другото, той не съм я правила. Тя ми е много чука, много хубава. Аз не обичам изобщо спирали, защото мразя да ги чистя. Досадна, да. И затова хора обикновено са смигли, ама гледам зимата да ги махам, за да може да ми почиват очите. Имам видео в канала с точно за мигли и microblading. И там тя обяснява, че няма нужда да се почива. Така ли? Че ако са правилно поставени, не било необходимо. О, яко. Те, защото ми самите мигли много бързо се регенерират. Не е като при ногтите си. Тръгна, след малко ще съм до тук цялата. Аз тук се шматкам. За долната устна ще използвам отново чаровията на Golden Rose Nude Look в цвят номер 03 Rosy Nude. Значи някой ще каже, че това видео ми е спонсорирано, но не е. Просто... Какво? Забрах така. Ужас. Не ме ми харесва за пътта. Не ме остава на себе, че всичко е... Всичко е... ремонтирано. Аз си намерих една такава чашка и мисля да я щупя и да създам ефекта на стъкла за бицепс. Просто почнах да прекалявам, нали знаеш, има един момент, в който всичко е перфектно и ти продължаваш, защото тази се погледа ви. Това е пълен експеримент. Добре, ще пробвам дали ще се залепи изобщо. Готова съм. Yes. Аз съм се много ошенти, защото от тази страна не съм сърничка. Не, просто защото ако правя две, нали тук не съм уж сърна. Аха, да. Да, малко. Си някоя миличка и се смеш, пък аз не. Колко съм секси с такова полице. Ама много яко стана. Де? Фарина. Ама так се забива в устата. Мале. Твоето е готино и повече е като теб, по-сладичко такова. Да, твоето е по-фатално. Моето е, да, е по-зловещо. Като... И тук се отцапах. Ама много хитро това с такова. Как ти хрумна. Защото видях чашата. Мисля, че много добре не се получи. Да, и аз така напишете в коментари дали са ви харесали двете визи. И... харесайте това видео, може да се абонирате за канала ми, задължително се абонирайте за канала на Дашката, Йоана Йоко Око. Йоана Йоко. Лелята на YouTube. Не, Лелята. Фаталната жена на YouTube.
Гледайте скоро и видео и в нейния канал, където също ще снимаме двете. Какво ще разберете след броени дни? Няма да казваме. Няма да казваме, да. Добре, ще имаме... Ще има жена, да следете ни в Instagram сторита, там ще качваме така подсказки. Да, и ако естествено, ако ви е харесало видеото, това нещо се забива в устната. Ако ви е харесало видеото и това, че сме го снимали двете, също ни дайте знак. Да правим още. Може да направим още, да. Имаме идеи. Идеи не липсват. Да, да, имаме доста идеи. И даже докато стигнем до тази финална, минахме през няколко. Да, даже почнахме да снимаме, спряхме да снимаме, както и да. Да, и остана за напред. Ау. Може също да ни пратите и вашите творения, мейкъп творения. Да, и да ни тагнете. Ако пресъздадете визите, със сигурност ни тагнете и ще споделим, много ще се радваме. Да. Ай, добре, се справим. Да, и аз така мисля. Очаквах да съм доста по-голям провал. Да, аз също, между другото. Да, също очаквах. Не знам, единствено ме дразни. Се помазах и кръвта ми е лилава, но... Не, не ми харесва, защото точно такова някаква тъмна кръв има. Ами, май чао от нас. Да, това беше от нас. Чао и до следващото видео.